5 причини за суха коса. Първа причина е прекаленото миене с агресивни шампуани. Когато миеш косата си твърде често или с продукти, които съдържат сулфати и цялата Менделеева таблица, тя губи естествената си влага, а именно влагата я прави мека и еластична. Решението – използвай нежен шампуан без сулфати и опитай да миеш косата през ден-два повече от обичайното. Втора причина е сешоарът. Редовното сушене, изправянето или къдренето изпаряват влагата от косама. Така че опитай да сушиш косата си с уред възможно по-рядко. Трета причина е липсата на хранителни вещества. Косата е отражение на това какво ядем. Помисли дали се храниш пълноценно. Добави яйца, авокадо, ядки, повече зелени храни и мазни риби. Четвърта причина е дехидратацията. Косата ти не може да бъде хидратирана, ако тялото ти е жадно. Така че пий вода редовно. А какво значи редовно? За деня трябва да изпиеш 33 мл на килограм тегло. Тоест, ако си 50 кг, ти трябват минимум 1,650 литра. Пета причина е небезизвестният стрес. Тялото насочва хранителните вещества към жизнените органи, а не към косата. Опитай да си дадеш време за почивка и да сведеш до минимум напрежението. Сухата коса не е козметичен проблем. Тя е сигнал. Сигнал, че тялото има нужда от повече грижа, спокойствие и хранене, въобще грижа отвътре и отвън. Аз съм Боряна от Здраветека. Ако искаш още насоки за натурално здраве, последвай ме.